Няма шега. 10 години. Окръглен юбилей, така да се каже. Питам се колко години с пълни джобове изкара джобен фестивал. Аз помня от първата година ти винаги си бил така добър да ни отразяваш фестивала и да ни приветстваш точно преди откриване, така че това за мен е наистина голяма чест. Ти благодаря за инок предаването. Радвам се и ние празнуваме с вас, че нещо хубаво порасна. Така е, така е. Да, вече ставаме все по-пълни и по-пълни, което на мен ми дава чувство на... на удовлетвореност от това, което съм правил и че някакси береме плодовете от, това, което посяхме през 2012 година. Толкова далече. Наистина звучи 2012. Светло, какво от нещата, които искаше и за които си мечтаеше се случи, какво се случи неочаквано? Едно от най-хубавите неща е, че фестивалът първо, че порасна и че реалната ми цел, която имах в началото, да събера група хора, артисти, които нямаха смелост да се представят, имат малки форми на изкуство, те по някакъв начин да имат място за показване. И те да започнат да си сътрудничат. Вече имаме много-много примери в тази насока, защото вече имаме колаборации от музиканти с кинорежисьори, други от другите изкуства. И това беше наистина за мене наистина удовлетворение след 10 години и да имам 5 дена програма, която аз първия ден, когато открих фестивал, си казах, ще го направим само за един ден, после закриваме, напиваме се и отиваме и повече не го правим. А вече някакси пораснахме с това нещо и хората го възприемат като институция, като нещо очаквано, като нещо, което всяка година се появява по това време. Има значение и това, че фестивалът си има свой дом. И това е ателие Пластилин. Духът на мястото, неговата неочакваност, насложените в атмосферата минали десетилетия и историята на непознати, може би, хора, също си казват думата. Да, това е също, което много ни вдъхновява и всъщност хората, които идват, те не идват толкова за огромните хонорари, както знаеш, в изкуството. Те идват защото това място дава един лъх на от миналото време с неправилните си форми архитектурни, с старото дърво, с мириса на място за култура. Наистина, даже тези арки, които са зад нас, те дават една църковност, един храм на изкуството, което хората ги вдъхновява. А пък тази година, благодарение на Национален фонд култура, успяхме да направим един цялостен ремонт на ателието. Имаме нова техническа база, много нови възможности, които преди нямахме. Както за онлайн стримване, така и за живи изпълнения. И в момента програмата ни прелива заради хем е малко пространството за повечето артисти, хем пък е предпочитано, защото пък има някакъв характер и той си е чепат, обаче пък хубав. Да, наистина съм с него от самото начало, съм леко не в сянка, но така подкрепящата функция. И страшно много срещи с артисти, които силно са ме впечатлявали с начина, по който са гледали на света около себе си и с начина, по който са се себеизразявали, т.е. идейно и така практически са успявали да целият продукт да го направят на много високо ниво и на много високо равнище. За да се утвърди един форум, какъвто е джобния фестивал, в цялото това изобилие от какви ли не фестивали, в цялата тази надпревара от търсещи вниманието на публиката форми, трябва да е улучил нещо, което си е само негово и което очевидно е било
търсен, но искан от публиката. Какво е то според вас? Как бихте го определили днес от вече гледна точка на изминалото време? Може би възможността за една споделена интимност, която пространството предразполага и публиката е доста подкрепеща и не съдеща в тази споделена интимност. Тоест, когато представиш продукт, който е много мил на сърцето ти, няма много така стриктна критика, която да връща такива негативни коментари, хули. По-скоро човек остава подкрепен, разбран и вдъхновен да продължи с нещата, с които се занимава. И какво ще има тази година? Поне някакви ориентири. Точно. Това е една от най-сложните ми за организация години, защото обикновено, когато видя кандидатите, се очертава един акцент, който се опитвам някакси да го прокарам като основна линия в фестивалните дни. Този път нямаше такава. Имаше толкова много кандидати, че реално се опитваме всъщност да не върнем хора, макар че се наложи и ги отложихме за есения фестивал. Тази година всъщност имаме международни участия в лицето на Дария Пугачова. Тя е резидент в много добър перформанс, ще участва със свой филм от този перформанс. Дария от Украина, тя от няколко месеца в България, сега е дори в Пловдив, така след Пловдив веднага се връща при нас, за да ни гостува, сигурно ще ни разкаже за своите перформанси и така. Имаме концертна група Ксана, които са етнически фолклор, които миналата година за първи път ни гостуваха, но много, много, много добре се получи целият концерт. И те много се зарадваха от всичко, така че отново ще ни гостуват Георги Ангелов с солов перкусионен концерт. Няколко сетивни перформанса. Това е театър, който разчита актьорите. Дойде да... време за театъра. Точно така, да. Знам, че нямаше да го пропуснеш и на остри уши. Театърът е представен от няколко класически тип театър, драматичен, и няколко перформативни инсталации, в които зрителят е въвлечен в едно приключение, което сам се разхожда между героите и постепенно му се разкрива историята, която трябва да разбере или да усети, защото сетивният театър всъщност борави с сетивата, нали, опитва се да те предизвика, да усетиш нещо извън тривиалното, което отдавна си забравил. И доскоро имаше уъркшоп на картография на свободата, се казва, на Габриела Петрова, която направи едно представяне в целия квартал. Хората бяха наистина изумени, пък минаващите случайно усещаха, че нещо странно се случва по улиците. Някакви герои изникват от различни неща, които са хем близки до действителността, хем са малко изместени от нея. И така много бяха вдъхновени и публиката, която мина, така че също се надявам фестивалната публика да го оцени. Имаме много изложби, 11 на брой, които аз самия не знам къде и как ще бъдат подредени, но мисля, че джоба винаги се отваря. Джоба винаги е разтеглив. Да кажем сега, кога започва фестивала? Започва на 11-ти, този път не е 3 дни, а 5 дни фестивала. Започва на 11 май. Се откриваме с едно много, много интересно нещо, което е Аз рисувам като. Ренета Иванова и Биляна Георгиева водят този курс, който ти помага да се научиш да рисуваш в принципите на известните художници. Аз водя тази година също ателие, мога да го нарека смело ателие, с което откриваме фестивала и също се вълнувам за собственото си ателие. Нека малко да вдигнем завесата към това ателие. Той е част от един проект, който се нарича Аз рисувам като. В случая ще е като Василий Кандински. Самото ателие се казва С точка и линия в равнината и ще си говорим доста за абстрактните форми, които са вълнували Василий Кандински, които са описани в книгата му С точка и линия в равнината и още в За духовното в изкуството.
защото той е много-много голям и колкото и е рисувал, толкова и е оставил материал написан след себе си, така че има много възможности за различни гледни точки всеки път, когато го погледнеш и за различни начини, по които да го разбираш. Този фестивал нямаше да дойде до 10-та си годишна без усилията на вас, хората, които го правите, но и без вниманието на публиката. Как се промени тя? Имаш ли усещане за нейния кръг, за неговото разширяване, за движението вътре в този зрителски кръг? Има наистина ново желание на хората да има повече изкуство. Публиката се увеличава, особено след тези години, които така преживяхме пандемия и хората бяха затворени в собствените си домове и затворени в негативни мисли, имат нужда от изкуство, нещо, което да им даде един друг паралелен свят, който да се зариба, да бъде хубаво, да помислим за хубавите неща в това и по някакъв начин това може би ще промени отново нашия свят към по-добро.